години човек натрупва много знания, разбира се, когато иска да постигне нещо в живота си. Представете си колко млади хора са минали през ВТУ за тези 90 години, колко много знания са натрупали, колко много животи са тръгнали в желаната посока, колко много мечти са осъществени. В своята 90-годишна история ВТУ обучава над 35 000 високо квалифицирани специалисти за нуждите на сухоземния транспорт и отлично подготвени офицери за нашата армия. Днес училището се радва на огромен интерес и доверие от своите възпитаници и е водещ фактор в националното висше транспортно образование. Осъществено искам да ви честитя прекрасният празник. В такъв забележителен и изпълнен с положителни емоции ден, най-добрата и точна дума, която бих желал да отправя към вас, скъпи колеги, е благодаря. Благодаря за това, че не пожалихте усилия, умения и енергия в ежедневната си работа, научно-изследователските търсения и постижения, в стремежа се да докажете, че транспортното образование в България има своя фаворит и своята школа в лицето на едно висше училище, написало страницата на десетилетната история с ума и сърцата на хиляди свои възпитаници. Всички ние работихме много, вложихме максимално от себе си, от своя опит и способности, за да може днес да заявим смело, че изградихме висше училище с национален и международен авторитет. По повод на 90 годишната от създаването на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков и във връзка с значимия принос в образованието и възпитанието на младото поколение, в развитието на специализираното обучение и изграждането на съвременния облик на българското висше училище, постановявам да бъде връчен на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков почетен знак на президента на Република България. От името на членовете на Комисията по транспорт, информационни технологии и лично от мое име ви поздравявам по случай 90 годишнината на Висше транспортно училище Тодор Каблешков. За този период ВТУ Тодор Каблешков умело успя да се докаже като един добър институт, готов да посрещне предизвикателствата на съвременния живот и да възпита способни и целеустремени кадри. Уверен съм, че вашите възпитаници ще бъдат утрешните добри експерти в областта на транспорта, с богата обща култура, способни и сигурни в своята реализация. Уважаеми господин Колев, скъпи преподаватели, скъпи студенти, приемете моите искрени пожелания по случай 90 годишнината на Висше транспортно училище Тодор Каблешков. Поздравявам ви, защото вашият университет е най-големият учебен и научно-изследователски транспортен център в страната. Вие се доказвате успешно на образователния пазар в продължение на дълги години и имате основна заслуга в подготовката на транспортни специалисти. На преподавателите и студентите желая много здраве, късмет и още по-големи професионални успехи. Бойко Борисов, министър-председател на Република. Приемете сърдечните ми поздрави във връзка с знаменателната годишнина 90 години от създаването на ВТУ Тодор Каблешков, първото специализирано висше училище в областта на железопътния транспорт в България. Да учат във ВТУ Тодор Каблешков са избрали над 1900 български и чуждестранни студенти, които знаят, че ще получат висококачествено образование, гарантиращо им успешна професионална реализация и кариерно развитие. Преподавателите във ВТУ Тодор Каблешков са уважавани учени и специалисти, които с много любов и всеотдайност предават знанията и опита си на младите, подготвят достойни продължители на своето професионално дело, съчетавайки преподаване, научни изследвания и възпитание в духа на съвременните национални и европейски ценности. Сергей Игнатов, министър на образованието, младежта и науката. Тази годишнина говори за вашето силно присъствие в българското общество, за наложен авторитет и признание. Висшето транспортно училище Тодор Каблешков традиционно подготвя кадри за наземен и подземен транспорт, като това позволява на целия сектор да бъде осигурен с високо квалифицирани и отговарящи на съвременните изисквания кадри. Считам, че именно запазване на добрите ни традиции във висшето образование са нашия най-пряк и верен път към общо европейският дом. Ивайло Московски, министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията. С усилията на няколко поколения студенти и преподаватели е изградена модерна учебна база, създаден е високо квалифициран научен и преподавателски екип. Училището предлага модерно обучение, съобразено с европейските образователни стандарти.
Ценя вашата амбиция да бъдете сред водещите висши учебни заведения в страната, както и образователен, научен и експертен лидер в областта на транспорта в региона. Лиляна Павлова, министър на регионалното развитие и благоустройство. От имени коллектива посольства России в Республике Болгарии и от меня лично примите самые искренние поздравления в адрес руководства училища и всего профессорско-преподавательского состава в связи с 90-летием со дня основания вашего славного учебного заведения. Высокий рейтинг училища имени Тодора Каплишкова подтверждают его зарубежные партнеры более чем в 20 высших учебных заведениях Европы, Азии и США. В России высоко ценят вклад вашего университета в мировую науку и проявляют готовность к сотрудничеству с ним. Целый ряд российско-болгарских совместных проектов – весомое тому подтверждение. През тези години Транспортното училище подготви хиляди високо квалифицирани специалисти както за железниците, така вече и за софийското метро. Използвам този приятен повод, за да ви пожелая, уважаеми